Последно съм имам ги. Без... Продължаваме му мирно живот и домакинско. Очерва живите за Мишко и за Сашко специално. За всички гости, за цялата фамилия. Са живи и здрави. Оен се сте! А най-буте цикнен крали цаке. Е патронен джем са и господен ги. Текерав тук е по мое желание, може ли? Тоя сме ги състи. Лъдри! Роден каяк или си вутлачи? Очер бажите за Сашко и за Мишо! Thank you.
selovite čamenke, selo familijače, ja šam ustak, to ne sa sto. A mi barem na Valdiško i Kumisake, selo familijake. За малката принцеса, за всички гости и от чорбаджиите, за гостите от Банско, за гостите от Раздок. Една тежка гайда специално от Лабавия, нашия приятел колега, да е жив и здрав. И от Мичо, и от Асангата, от майсторите на зорните, фамилия Куртови, за Лабавия и за Локата специално. Локата 10 точки за оркестъра за фамилия Куртови. Още 20 точки от Мичо майстора на Зорната. И още 20 точки от Жана Германката. За фамилия Куртови, за фамилия Зорнавар и от тяхто име за гостите от Банско. За Лабавия, за Локата, за цялата фамилия и за гостите от Разноч. Специално. И за най-красивата кумица от Жана, германката. Ела!
ръчки от майстора на тъпана и Супчо специално поздравява цялата фамилия Куртови. Поздрав и за Ладовия, за гостите от Банско, от нашия брат и Супчо, майстора на тъпана. Яша му прав. Специално за Чурбожини, за Магода принцеса и за цялата фамилия Куртови, за фамилия Зурнавар, за всички гости от Кирчо Лабовия, специално от гостите от Банско, от гостите от Раздок, за всички гости, за цялата фамилия, за Кирчо Лабовия. Еше ебра музичка, кей! Ела ли ги то? Поздрав специално и от Лопи специално за Чурбажите, за малкото принцеси, за всички гости, за цялата фамилия Куртови. Поздрав специално от Кирчо Лабовия и от Лопи. Още 10 точки и поздравяват рождения за Ванчо, за синия тъпан, за най-добрия, за рождения за Ванчо, за Чурбожите, за милионничката, за всички гости. Хайде, хайде, хайде! И от Али, за всички братовчеди от Ванчко и от пленето специално, за цялата фамилия. И от патронката Жан още 10 точки, от германката. Айде, Германия! За всички гости, за цялата фамилия, от фамилия Куртови, начело с майстора на зората, Санката Патрона и цялата фамилия Куртови. От Лабовия, скъпи гости, още 50 точки. Специално за всички гости, да се живи здрав от колегата от Лабовия. Чурбожиите, за малката принцеса, за всички гости, за цялата фамилия Бишемра Музиканге, декон с ти фамилия.
грешно кората на Кирава. Икшукар душа пиравава, сартина гордина ма, о, еде влеза ме фанина. Малкия Мичо специално. Най-вече за Венци Слава, за принцесата. От Мичо майстор на зурната и негото семейство, за чурбажите, за малкото виновничка, за всички гости. Железно-ромисио-мумевичоске, но
život ti dava, mi duša dava neske. Pozdrav specijalno od Asanketa majstora na Zurnata, za svojite bratja, za Mićo majstora, za Vanketa, za Labavija i za svički gosti od Pansko, od majstorite na Zurnata, od Asanketa Mićo i Železnata raka tribata bratja. I od Mićo majstora na Zurnata, za Koči, za Labavija, za Najdo, Samare Palenđe. И за Йорго спечално, като кончи беше време музичкаке. Само за Мичо, майстора на Зурната. От вас комната, за нашия ман за кончи, за Мичо, за Санката, за майсторите на Зурните, за фамилия Куртови. От Гугу за кончи, за Найду и за Малето. Удар 200 коня. Е, на Мале! Железно роми си умеро месте. За Малето спечално, Мале Палешке. По живот и дава. За удар 500 коня. Сега ми пе на дешке, пе на яке, пе Палешке. Дикла маке, дикла меке резке. А най-бут пе на дешке, пе Палешке, за най-доли мака. Благодаро резке. И за Мичо тънката зурна. Железно роми те умето. Еко гуси вазо само 100, повече ни вазо. Ера! Ера! Железно ромите овелту. Сама бързо си ма па. Милионерите овелту. Децениле. От Лодин Петри 7 часа. Ера! Ера! Yes! Скъпи гости, трябва да спрем и да почнем. Едно зурнажинско изпълнение. За железната ръка, майстор на тъпа на Ванката, има и рожден ден. Да го поздравиме и от мое име, от името на моето семейство, моята фамилия, листа ми фамилия. За тримата братя шампиони, за Санката Мичо и за рожденника Ванката специално. И за Гочи специално. За Найден, за Ванката, за цялата фамилия. И от Мичо, 20 точки, майстор на Зурната, поздравявам своите братчета, да му са живи и здрави, сватовете, всички гости, да си живи и здрави, Мичо. И за Гочи, специал. За Йорго, Найдо, за Лабавия, за всите наши братя. И поздрав специално и за патронката на Мичо, неговата съпруга. За Перяна специално. А най-бут Таро най-до левако и от Валето удар 500 коня Маре Палешки за Лупчо за Граничара. И за Илчо, за Федерацията! Амаре Паленджи, овен са сте! Поздрав специално и от Мичо за своя брат на Санката, за Ванката и за всички гости. За фамилия Куртови, за непобедимите. Ева легендо. Thank you.
специално от Мария за баба Радка. Поздрав от Мичо, специално за своя брат, майстора, за санката, за ванката, за лабавия, за кочи специално и за всички гости. Стела легендо! И от Чичо Мичо за Кирчо специално! Фамилия Куркови! Айде! От банката Сапет Мусенге за фамилия Куркови за номер едно! Айде, майстори! От Асанката баш майстора за Ристо Легенда! Ела, легендо! И от Ристеми фамилия за фамилия Куркови! Yo checa champion. Yeah. Akataro banka, udar 500 inkonia. Mishevra. Darovane pedajčovske vaneske. Emičovske. Iza sanzurnata. Za familia Kurtovi. Шепа на железото, от банката удар 500 коня Вишевра. Агата Романе за Исус руската машина. Агата Романе за Весо карабината за Лиза Кирчо. Сама на Паленге. Агата Рожемани. Дешевра и музичанки. Барон Сена Микеро. За всички байровци. Най-вече за Здравка и нейната фамилия от Джемал. За Кочи. За Кочи. За Найдо, Емленге, Ромленге, Краличенге, Дарожамани. И за всички байровци. Яша Бежемал. За майстора на тъпана. Айде, Мане! Акатаро ще се баро се нами пе джабо трески. Акатаро Кирчо! От Кирчо! За Бенджи, за Мишен, за фамилия Байруси! Епа Ленге! И от Мишен и от Бенджи за фамилия Куркови. Ако магента бе на те машки фамилия. Айде! От фамилия Байновци за фамилия Куркови. От Мани за всички мърчани. И за Ристо легенда. Майстор на
За Мичо, тънката зорна, за фамилия Куртови, най-вече за Ването удар, 500 коня, окочи, дешевра музикаке, за фамилия Куртови, най-вече за Мичо и за Кирчо. От Гугу за Ино и за Джиката специално. Айде, машино! Соло барабани за Исус машината от банката Пежа Мудрецки. Е, Исусецки за руската машина. Ака да рожа, дайте шевра. Баро се нами за Амаре Палецки Кочиски. Ezra Kake, Enay Doske, Enza Manchu Dar Pesto Bikonia, Enza Lenge Romenge Grandi Senge, Iza Familia Bayrusi Ujemata, Yasha Jamali, Yobancho, Zabeso Mashinata, и от племето за фамилия Куртови. Айде, машино! Тужане са Мале Панеске! Е, Исусеске! Айде, оператора! Бутаро най-долу левако, Йоване, удар 500 коня. За Лупчо Граничара и за Илчо Федерацията. Амаре Планинджи шампионенге. Баро се нами таро Лупчо Граничари, о Илчо Федерация. За най-долу левака, за Ванчо, удар 500 коня. Амаре право най-долу левако, више време зичкаке. Се нами пе Планинджи, пе да десе, пе да яче, патронинджи. Ецик нека лицаке, целоне фамилияке. Канца вори му прав. Ча, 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 ча,
чема на пал, обане, удар 500 коня, више вра, ето всичка ке. Сега ми 50 педаяки, ми палешки за най-долевака, и Андросей. Само пея малешки Андроски за шефа на железото. А най-бук педайчовски и мичовски за тънката журна. И Асанчовски майсторачки за Иван Синия Тъпа. И за фамилия Куртови, а Катар Марусена ми, Иван Човски, Еми Човски, и Асан Човски, и за Васко Попа, и от Васко Попа и Кочиски, цело фамилияки. На Катаро Андро Марусена ми, Сапе Фаренджи, за цялата фамилия. От Васко Попа, за Сашо Машината. Айде Сашо! Обане, удар место ти коня, е Алишки Тенкир Човски. А най-бърза бане паненки, Яша ме бане. О, Али е банешки. И за Марти Железара, обане, удар место ти коня. Ча, ча. Браво, браво, ове са сме. Романе, това са сте. От Асанката майстора и от неговото семейство, песента Паре, паре! От Асанката баш майстор на зурната! И нейното семейство за чорбажите, за виновничката, за всички гости и за цялата фамилия. Да са живи и здрави! А в как аз корос? Ти е рос? Ова, о кирчо зна? Али скоро Саси. Али, Али, и о Кирчос, то от тук е съвсем оправо. Ти дуй му рушоре. О, манго, само момент те баше лав кек мелодия. И от Лиля заеми специално. Pare, pare, si compasciame, e pare, pare, cate se o pare, o pare si cocchircia, amana. Jaša kire, jaša moral, te uvez blagosloveno. Lele familija sam upral, lele kida desa, kida jasa. Lele celu familija sam aman. И 200 лева за оркестъра, и преди 300-500 лева за оркестъра, от майстора на зурната, Асанката, и от неговите машкарчета да му са живи и здрави. Яра, Миша! И паре, паре, си кокирчо, e pare, pare,
ko kirčo. Jaša, jaša, kire, tu će žila baba. I od plemetu zomiću, od plemetu zomna. Jaša, jaša, kire, tu će žila baba. Lele, familija, od plemetu. Ti žila baba. Akaya familia mu bra, lele kusura. Ari ma io che te tacchi. Viera. Se la mi ceri lo asaka, lele pe promnake, lele pa prokake, lele pe chave ge mu bra, lele familia ke. Yeah. Chila va fo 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 va va na va. Yasha yasha saka, yasha yasha mo pra. Sila mi cirila, akava mi chomo pra. Lele pe daia che, lele pe patronca che, lele asanchoske, lele pe pralese. Kakila ba, kakila ba, akale familia che, akaya familia zurali, bachtali, kosmetisko familia romane. Contra do Devlesa, o do Devleske, de Janeiro, e Devlesa de Sang. Dá-te o dom, dá-te de estrondo, de Janeiro, Romare. A Catar, o Asanca, Selamis, a Gostito, Vasco. Специално за патронката. Тая женица ми казваше, а Верисо, много убо свириш, ама от не довагяш ти кай Банско, бе. И аз ти кажу, че кидон. И аз с тия хора, и аз кидон. От не тия ми са братя на мене, да знаеш. Фамилия Куртовики на брат, аз на дом на Банско. Ама след свиренето, ки си фариме един плаш да плуваме. И за германката специално. И дойдиме, аз ти обещам. Имам и бодигард и искам охрана. Добре, имам охрана и взял за свен спинар. Да сте живи и здрави. Обещам ви, че ще дойде на Банско да ви свира с фамилия Куртови. Да сте живи и здрави! Епаре, паре, сия мене. Епаре, паре, сия мене. Акава, амаро, право, майсторио и суфи, романен. Опред оче, мангома, бут, ама мема гавес повече. Соске, соске, леско и лоси паро, лески душа си чисто. Доште пи опеске ракичка, ама пенопеске истина, дома ке са сто. Жиака на дома 200 лева, миро прав, ой сухи. Ованка с перука колче маротута. Ванка, да се благодариш, имаш рожден ден, иначе ти стане проблем. Аман, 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 ти жила баба, ти жила баба, леле фамилия ке, леле фамилия ке, милонери, милонери, леско шабо кавалери, милонери, милонери,
skočavo kavaleri. Jaša, jaša, saka, duče žila baba, duče žila baba, pečila baba, pečila baba. Lele familijake, lele familijake. Колеги, новия кючек на оркестъра, кючека шампион. От Исучо майстора на тъмпана. За чуробожиите малката принцеси, за всички гости. Точки за оркестъра. Баба Радка е да си жива и здрава. Колеги, продължаваме кючека, рисете ви фамилия. Ирина, скъпи гости, Митко и Жана, 50
Ганна, живи здрави! Ани ни гадеш от много сърдешенна! Ратко, 50-та! Ванчо, 50-та! Ванчо, 40!
Ако обичате малко по-живо създаряването. Продължаваме с песента Айде Яша Яша е Стойчовски от пленето. 20 точки с оркестъра и поздравява чорбажиите, виновничката и всички гости за баш племето от Васко Попа, за Арабията и за Луски специално. Дари Луси е патроненче цело фамилияке. Каскете ги лямамо право. Е, цикне Стойчовски. А, Стойчовски. Бием било мочава, о, Стойчово цикно, ко телефони манге пене, кайо ломбатамо. Бием било мочава, о, Стойчово цикно, ко телефони манге пене, кайо ломбатамо. Яша, яша, от ваш племето, за чорбажите, за всички гости. Айде, яша, яша, е Стойчовски. 20 точки за оркестъра. Айде, яша, яша, ме чавески. Айде, яша, яша, е Стойчовски. От ваш племето, от ваш племето и негото семейство за чорбажите. За виновничката, за всички гости от Васко Попа. Яша. Жалия ли мочава, о, тато си бахтава, тук е гърво било у чужо. Жалия ли мочава, паро се нами перомешке, племешке, тук е гърно било у чужо. Айде яша, яша, ме чавески. Значи, о племе мате керове, буди лососки, о попока керовески магия. Айде яша, яша, ме чавески, е Стойчовски. И от Гугл за Джиката и за Ило, за нашите братия. И от Джигата Иду за Гугу, свечано. Ако обичате малко по-живо създаряването. Лемето и Луси 150 дела и за цялата вечер 150 за оркестъра. Живи и здрави! Айде! И от Лабавио за Ванчо специално.
Печо 50 лева. Мото Шепа 60 лева. Живи и здрави. Слабагете, хеле. Ангел Кастенара, президента на фирма Кеста 50 лева. Кемал 50 лева, живи и здрави. Мистер Балкански 100 лева. Останчо ли изгара? Останчо ли изгара? И ще една музиканки. Колеги, благодаря на оркестъра. Продължаваме Кандра Лийски Кючек от Славчо Лизгара за чорбажиите, за всички гости. Най-вече за своята съпруга и за своята балдъза. Кандра Лийски Кючек по негово желание. Албена 50 лева. Кара 40. За дърларите и от Славчо Лизгара за Ласко Попа, за Живко, за цялата фамилия, за дърларите. Ей, за фет не сме, няма да се виждаме. И за фамилия Соколови, за железната фамилия, Дешевра Мужикаки. Славчо Трая, 100 лева и 20 точки за оркестъра. Албена 50 лева, нашия брат Дино 50 лева. Румен Танциора 50 лева. Алоша 50 лева. Живко 50 лева. Асен 50 лева. Нашия брат Били, 50 лева, живи здрави! Ой, са се! Само за дърварите и за Били! От Били за своя мъжанак, за най-добрия за Васко Попа! Ела! Ицо и Шекериана, 70 лева, живи здрави! Нашия брат Юри, 50 лева. Ало, 50 лева. Наско, 50 лева. Юли, 40. Йочека Хаити 4. Хей!
Škoda, Kempe, Panevski, za Škodite, za Uimbe. Isusi, nego došu prodaš, što ne da. I prodržame. Odlično, 50 leva. Otkin od Mari Koštino, 50 leva, živi, zdravi. Jedan. Od Veselču za Benji, za Biser, za Abačo. Abačo 50 leva. Biser 50 leva. Benji 60 leva. Nečo. 40. Živi zdravi! Jeda! Hoću odložiti za Smiljaču i Aksinija! Smiljava 50 mela! Da mik mik odje malo specijalno tu halama šampion tu halama tu pilama žano tu halama tu pilama žano. Pobor za kavo i mujani.
noće. On čeka me na me. Mirejaka, mirejaka, gdje mi? Ođe mači žena, stoleva, za malo dobri često i 20 točki za orkestara. Živi zdravi! Martin Štapka, stoleva, živi zdravi! Jel da? Ako višat gostite da si zajedat mestata, tako viždate mi daome zaraz to varvane, Oli! 50 leva naše vrat, Oli! Значи, о Исуски Стилпе, о Дансингот е Кероле, дискотека и Стоянеса. Ак му па? Шунен сога пенавто менге. Беше ту менге Исуске, серверино без вечера. Оем оспенол, те беше Исуске на жано, гате те тово и вечера очало. Кобяна си неке разбили, мангака най-то. Дикта манде мам. Вазде манге малко талавака, пенес и талаваси, четири пено, мега керама бе дисканес. Вазде с малко, мега керама бе дисканес. Червено, зелено, жълто, оранжаво, оранжаво. Кая ги лизи, като пенаса направо светофари му фа. Зелено, жълто, червено, сърдас. Петрич държава, дили буки му фа. Уверих се в това. Са съм дилимата. Луди глави! Мача! Съске бут пиеса! Вазде, вазде. Първо бут пиеса, после хамла, хамла и опа. Тежи лабав! Агатаро Исусе Барон, Селами Феромнаке, Педадеске, Пепенге, Песа Астреске, Песа Суяке, за всички гости специално, Таро Исусе. Отже Мачо за всички петричанци! Отже Мачо за всички петричанци! За лудите глави! Оманамано! Айде гоше на живок и свири ме. Оф, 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 оф. Айде динар му прав. Опа, стояне. Дайте чеко, трати керат, четири, едно. Стояне, очаве бут пиена. Мача, съске бут пиеса. Очаве бут пиена. Мача, съске бут пиеса. Халла, халла! Алла, халла! Халла, халла! Алла, халла! Се море куртуари жану. Алла, халла! Каштица стояне! А що бадимо мене за апки? Добре са с тобо право, де фамилия са. 30 точки от Исус машината! Е, Смиляне! Шо ти кажа, брат? Стояне! Нема шо да кажа! 4-5-0! 4-5-0! Без изход! Кючека без изход! Ухан! Ухан! Ha!
пишат гости или да си заемат местата. Те не паре по-живо. Кючеко, колеги. Тежки кючек. Ригалице е мартиски, шампионески. О, майстори! А не буто коле мартиски. Баро се нами. Тарокова мартио коле мартиски. Па тарокова мартиски, по коле мартиски. Овен со сте? А не бъдте жамотрешки. Омоляваме всички гости, ако обичате, седнете си по местата. Минаваме за даряване. Ела! Е, Романин, гал ми я чол, бе, Романин. Мануша би я вкерен. Значи, и си обаждане, и си имаме още 20 минути. Дикен сарка керен, со скекавове му я лика чавове. Колеги, музика продължаваме.
Rosi Romaško. Lila Parišeteva. Ana Parišeteva. Ok.
Zorki için girişte. Hitchcock, 57
за Чорбожите спеціально. Зоя, Ічо, 120 живі драні. Ані, 50-та. Сіба, 50-та. Всички гости! Уважение, виж, уважение от Благоевград идва тука, шефа. Кире, гледаш ли как се работи, а? Още не е дошъл и получава пари. Шеф, не майстор, шеф. Старво, поп пари не дава, ама на Сафет и на Ристем дава. Hey!
За Сангата, за Мичо, за фамилия Куртови, да сте живи и здрави! И за гостите от Англия! Скъпи гости, Мичо, майстора на зората и нейното семейство подариха на малката принцеса 200 лева и за цялата вечер. 400 лева за оркестъра за цялата вечер, да е жив и здрав. Да са живи и здрави! Здравка и Влади, 100 лева, живи и здрави! Продължаваме с останалите. Айде, ако обича Гугу. За цялата фамилия. Помничката за всички гости. Сопендан, каскате ги лава. Печа енге, кралица енге, легендо. За Юлка и Мария специално Тарикомица. Princese o lokalove, mi čajorja budlače, celo
sveto katare, ajde jaša jaša, me čajenge, ajde jaša jaša, me srce ske, ajde jaša jaša, me čajenge, ajde jaša jaša, me princese nge. Ajde kumice, cak, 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 udi! И от вашко бомба за Бистричу специално, за манекена. Яшо! Бием дили ми чайори, и Мария и принцеса, ко телефони манге фене, кају до батари. Джанијали ми чайори, и мама си бахтали, Чужо, и от кумичата за Зоя и за Димитринка специално за англичанките и от Зоя и Дитка айди за кумичата и за Иво Попа айди еше яша и за Мишер Манекена кеда на синьо кере ми годи са оленде. От Димитринка най-вече, от Титка, за кумичата. Ми чайоря кабарьове, принцесе олакалове, ми чайоря бутлапше, село свето катаре. Айди яше яша, ме чаенге, айди яше яша, е принцесенге. Айди яше яша, ме чаенге, айде яше яша, е принцесенге. Још една песен специално от кумицата за всички гости, яша кумице. Ек, дуй, трин, штар, пан! За цялата фамилия.
Исусески барон се лави от Дина специално Емпе Франески Исусески Еми Мишоски барон се лави Ти джила баба му брал Ти джила баба му брал Аман аман Jaša, jaša kumice, tu će džila baba, tu će džila baba mi te. Lele so čeleja, lele so čeleja, lele familija sa mi te, lele kje čaje sa. Скъпи гости, кумицата подари на малката принцеса 2000 лева и 500 лева за оркестъра тази вечер, да е жива и здрава. Добро. Кои са след... Мичо непобедимия за Тропкара непобедимия синия тапан и за Санчо за баш майстора на зурната непобедимите за Кочи за Найдо за Мамето и за своята майка от Гугу то е състолпа.
господа, от рожденика Ванката, за своите братия шампиони, за Санката, за Мичо и за цялата фамилия. За Санката, за генерала. Специално Амари Правенски Кирчовски. От Ванката за генерала, специално Железната ръка. Само е Кировски. Леша Кирчо. За газдата Мичо, специално. За Мичо Ага, специално Амари Правенски. За майсторите на зорните. Време си те фаворен цяло България, печарен. Кераскатър Юсния се обаче в Зоражинско и мелодия. Каперавен е Асаказна. Дай ми чос.
za familija Kurtovi. Google специално. А катаро Google каталешки по пошки. Кайшайте керове магии.
мъге. Тогажо педал малко по-живичко. И така Гугу и негото супруга подарика на малката виновничка 500 лева и за цялата вечер. 500 за оркестъра да ни е жив и здрав. За живи и здрави. Значи Романено, огажо Манготе, а чаволомен вечер. Пожите за виновничката, за всички гости, за цялата фамилия да са живи и здрави. И деше евра, музичка, ке! Сега ми тази здравка, педай чоненге, село фамилияки за фамилия Куртови. Песен специално от ванката специално, железната ръка от рожденника, още една песен специално от цялата фамилия, Тефралинги специално. И от ванката рожденника специално. Ета Риждалка Перомешки и Владовски. Това беше от оркестъра. Благодаря ви. Благодаря ви.